Април месец е, навън е пролет, птичките пеят, слънцето грее. Но вие не можете все още да прежалите януарската сметка за тока. Получихте я и от тогава ни сън ви лови, ни сънувате спокойно. Лягате, въртите се, гледате тавана и си мислите, това сметка ли е или първоначална вноска за апартамент в центъра на София. Имаме две предложения. Първият вариант е да започнете да шиете гоблени. Така или иначе няма да спите, поне ще имате с какво да се занимавате нощем. Дали това ще намали сметката ви за ток? Ами не. Но поне ще имате много хоби за през нощта. Другият вариант е малко по-разумен. Да извикате нас, да ви почистим климатиците. Чистия климатик работи по-ефективно, харчи по-малко ток, живее по-дълго. А вие и децата ви ще дишате по-чист въздух. За гоблена, за съжаление, не можем да помогнем. Но за почистване на климатиците можем. Телефоните ни ще намерите на линка в профила ни.